Добро утро, приятели! Ето ни отново в колата, същата, която вчера и думнаха вратата. Може би ако вчера в колата си бях записал видеото, нямаше да закъснее до 12 часа и щеше да е готово, още докато обикалях по застрахователи. Но ето, че отново сме заедно. Интересни събития стават. Днеска е най-важният изборен ден за планетата Земя. Избираме началник на все още водещата световна сила. Все още казвам, защото тя все повече губи сили. Очакванията са по-скоро, че Тръмп ще има леко предимство, поне това показват така с половиността признаваните за сега социологически изследвания, но са много близки във всички случаи. Но по-важното е друго, че социологията няма как да хване изборните измами, а както видяхме на предните избори в Съединените щати, те не са малки. При голям брой предварително гласували и гласували по почтата, измамите са големи, така че може доста да се разминем с социологията. Освен това, нещо друго видяхме интересно последните дни, че всъщност изборните фалшификации са си нормална политическа практика на атлантическите държави. В България виждате, че най-крадливата партия ДПС ново начало, всъщност е най-свирепия евроатлантик. Но не е само това. В Молдова видяхме интересни изборни манипулации. Нали, малко по модела на Зеленски, ние ги правим и ги приписваме на Русия. Молдова изкара цели избори под заплахата, че Путин щял да осъществява някаква хибридна атака, а всъщност молдовските управляващи са, които контролират молдовската полиция и молдовското купуване на гласове. И е логично те да са извършили повече злоупотреби, но по този атлантическия модел да приписваме всички наши измами на противника. Говореха за хибридна атака, но истината е, че там стана точно обратното, атлантически преврат. Нещо повече, там се случи едно неприятно явление, заради което, като го коментирам, сигурно сега ще си навлека гнева на емиграцията, но фактите са си факти. Казал съм, ще говоря фактите, дори да са неприятни. И те са, че въпреки всички измами на управляващите, в самата Молдова спечелиха проруските сили, т.е. силите, които се стремят към мир с Русия и които искат да предпазят Молдова от превръщане в пушечно месо. Въпреки, нали, всички измами, тези сили спечелиха. Но гласовете на емигрантите, които няма да бъдат пратени за пушечно месо, обърнаха резултата. Значи с гласовете на емигрантите резултата е 54-46, а без техните гласове, т.е. гласовете само на хората, чийто живот е заложен в Молдова, е 52-48 за противника на Мия Санду. Т.е. хората, които ще бъдат управлявани от нея и които хипотетично ще станат следващото пушечно месо след Украйна, те си гласуваха против войната. А емигрантите, които са се скрили в чужбина и няма да пострадат, те гласуваха уж за евроатлантическите ценности. Но реално, като гледаме какво значат евроатлантическите ценности в Украйна, ясно за какво, за новото пушечно месо. Така че, знам, че българската емиграция мърмори по въпроса за трябва ли да гласува или не, това е сериозен въпрос, но в дадения случай ви показвам как молдовската емиграция предаде страната си и той предаде не само по отношение на освояване на някакви пари и някакви такива глупости. За момента влиянието на българската емиграция е само в това. Нали, примерно да имаме повече посолства, за да обслужват тази емиграция. Подпомагат се някои
конкретни партии, но чак, нали, ние не сме стигнали до въпроса за войната и мира. Но в Молдова въпросът е за войната и мира и молдовската емиграция просто пусна молдовската държава и молдовското население по лоша пътека. Така че трябва да си даваме сметка за това. Хора, които няма да воюват, пратиха други хора да воюват. Това е доста неприятно. Но да се върнем... Това цялата, целият този разказ моя беше за... Между другото, там също имаше в Молдова атлантическа манипулация, включително и по отношение на емиграцията, защото те разрешиха да се гласува в чужбина, ама основно в атлантически държави. А не разрешиха да се воюва, например, да се гласува в Русия, и дори не разрешиха на формално водещата за част от Молдова Приднестровска република да гласува. Тоест, атлантиците разрешават да се гласува само на който трябва. Така че това, което наблюдаваме в България, нали, подмяна на бюлетини и фалшификации, всъщност не е нещо необичайно. Това е начин да се излъже населението, че нещо зависи от него, но всъщност изборите да са съвсем други. И е странно, двойният стандарт е странен, това примерно да се критикува изобщо несъществуваща руска хибридна атака в Молдова, а да се затварям очите Европа пред записани на камери злоупотреби в България. Защо си ги затваря? Ами защото тия злоупотреби са основно в полза на суператлантическата партия ДПС Ново начало и суператлантическата предателска партия ГЕРБ. Дадох ви всички тези примери с оглед на най-големите избори, които започват сега американските, където също се очакват подобни неща, но да видим резултата. Вероятно утре сутринта ще е ясен, ще са ясни първите данни заради изместването на часовата разлика. В Америка изборния ден ще приключи горе-долу някъде в полунощ при нас. И утре сутринта ще има първи данни, те сигурно няма да са окончателни заради малката разлика. Но така надяваме се, нали, всички Тръмп да спечели, защото това ще спечели поне още 4 години мир на света. Сега аз мисля, че дълбоката държава доста яко е захванала въпроса да унищожи света или поне да го преформатира здраво. И дори да изкараме един 4 годишен мандат на Тръмп, после изобщо не е ясно кой ще дойде. Няма да се реши проблема. Не си мислете, че въпросът се решава окончателно. За да се премахне тая дълбока държава, ще трябват много тежки промени и реформи, които, да ви кажа, не съм сигурен Тръмп има ли капацитета да ги извърши. Защото той хубаво се заканва, нали, и обещава той и той. Но истината е, че неговите действия са насочени основно в икономиката, която е важна безспорно, но там трябват и много сериозни политически промени в Америка. Може би ще трябват промени в конституцията, може би ще трябва да се така засили автономията на щатите, и то не с решение на Върховния съд, които винаги като се сменят съдиите могат да бъдат обърнати, а с директни конституционни промени. Там имат много сериозни проблеми, които няма да се решат само с икономически реформи. А самите икономически реформи, те са в правилната посока, но предния път Тръмп не успя да ги осъществи пълноценно. Ще видим сега какво ще направи. Ще въведе ли поголовен протекционизъм. Но по-важното е не дали ще го въведе, а той колко време ще остане, защото за 4 години протекционизма няма да съживи американската икономика. Трябва да мине много повече време и да се поддържа в продължение на няколко администрации, което не е много ясно ще стане ли. Сега по време на Байден се поддържаха предните мита на Тръмп, но не се развиха нови. Та важни са и темповете на развитие и така нататък. И сега тук бих искал да вметна един интересен момент относно митата и икономическата политика. Това е момента, че Китай започна да си отваря някои пазари в отговор на критиките, че прекалено затворен първо, и забележете второ, демагогското изказване, за да противодействаме на глобалната хегемония.
Сега това е едно демагогско изказване, а обективната истина е съвсем друга, описана в книгата, която в момента обработвам, Лошите самаряни, скритата история на капитализма. А именно една държава, докато е по-изостанала, се развива чрез протекционизъм, а като се развие и изгради индустриална мощ, която е конкурентоспособна, става най-големия защитник на свободния пазар. Това преди 15-20 години се случи с Южна Корея, която разви икономиката си на база на протекционизъм и след това и в момента е голям поддръжник на свободния пазар. Но интересното е, че тия дни се открива едно изложение в Китай, което е на вносители. И там китайското ръководство, лично Си Цзинпин, отишъл да го открие и обявил либерализация на китайския пазар. Сега това е очевиден същия номер, който го правиха в миналото предните велики сили. Развиха се икономически, вече са конкурентоспособни и казват, айде са либерализация. Тоест, естествено, като либерализираш нещо, ти винаги искаш и насреща да се либерализира. И по този начин всъщност поставяш чуждите неконкурентни компании в конкуренция с твоите конкурентни и почваш да изсмукваш пазара. Това го прави Англия през 18-19 век, когато се надсмива над, да припомня, скапаното германско качество и мързеливите германци. Така са им се надсмивали, така са били. Но германците с протекционизъм успяват да се развият. Това го правят сега и други държави и сега го прави и Китай. Така че малко Съединените щати и Европа минават в ролята на развиваща се страна, догонваща, която ще трябва да прилага протекционизъм, а китайците ще са новата велика сила, която ще налага свободния пазар. Този въпрос може да го обсъдим по-детайлно в други предавания, но това беше интересен момент. Казвам го, защото засяга идващата хипотетична политика на Тръмп. Но сега дали Тръмп ще дойде и ще започне тази политика или изборните измами ще надделеят, това не мога да ви кажа. Ще го разберем утре, други ден, до края на седмицата. Да се върнем сега отново на България. Какво става с изборните измами в България? Еми става това, че кашкавален ни президент очевидно клекна на Пеевски и ще свика парламента в понеделник. Тоест няма да използва още две седмици, които може да използва, за да отлага свикването му. Докато се поразследва така малко, изчисти въпроса с фалшивите гласове. Нещо повече, за сега президента не обявява и дали ще свиква, ще сезира Конституционния съд. Друга, още една кашкавалена постъпка в услуга на Пеевски. Така че той президент, не знам, той сигурно си е към ДПС ново начало. Просто така е малко по-добре прикрит, подобно на други партии, които взеха в момента, вместо да говорят за касиране и за тотални измами, почнаха да говорят за частично касиране, за българския лев, за оставка на служебното правителство и всеки от уклонящи вниманието глупости. И сега виждате и президента в понеделник ще го свика. Верно, че така малко го отложи. Мислеше тази седмица да го свика. Отложи го заради така обществения натиск, но това не е достатъчно, нали, да се свиква. Този компрометиран парламент е пълен абсурд. Как ще свикаш парламент, за който не е ясно законно ли е избран? Отново ще предложа това, което казах и вчера. Дори да бъде свикан парламента, нека просто да си изберат председател, след което да излязат в едномесечна или двумесечна ваканция. Ще е първата след изборна ваканция. Обикновено са преди изборите. Докато се изчисти въпроса с гласуването. Не може този парламент да законодателства и да решава важни държавни въпроси. Той сега ще приема и държавния бюджет при неясен състав и неясна законност на парламента. Да не говорим, че парламента предстои да приеме държавния бюджет, който е най-важният закон, знаете, в който съм сигурен, че ще се получи това, което стана в последните години. Лобиране и тематични коалиции по всяка възможна точка. Тоест по една точка от бюджета, примерно са ГЕРБ и
Пеевски заедно, по друга точка са ГЕРБ и БСП, по трета точка може дори да е против ГЕРБ. Нали? При липса на ясно мнозинство, ясна коалиция, така се получава. И е съвсем възможно да има подобни гласувания. И в тази ситуация фактически всеки един глас ще бъде важен и ако се окаже след това, че част от парламента е незаконно избран, може да се успорят част от гласуванията, защото може да са някакъв много тънък кантар, може да са на 5 гласа, на 2 гласа резултати и тогава, примерно, ако изкараме 10 депутата от другите партии и вкараме 10 на величие, тези гласувания законни ли ще са, могат да станат много големи оспорвания. И то, особено пък ако засяга държавния бюджет, публичните финанси, данъците, пенсиите, всичко това, нали разбирате в това бъркотия ще влезем. Така че по-добре е това да не се случи, поне докато не мине решението на Конституционния съд, дори то да е в полза на запазване на парламента, поне чисто юридически той ще бъде законен тогава и няма да се успорими актовете му. Сега чисто морално и политически колко ще бъде законен, ясно е, че няма да е законен. Мене, ако питате, тоя парламент, не знам, единственото смислено нещо, което може да направи тоя парламент е да свика нови избори. Нищо друго. И аз отново бих предложил, нека да свика избори за Велико народно събрание, за да почне да се разбиват тази каша в държавата, която е това блокиране на институциите и на всичко. Да почне да се реформира цялата държава, а не само да си правим избори след избори и нищо да не става. Ясно е, че имаме нужда от нещо друго и не може до безкрай така да се връткаме. Така че това е единственото смислено нещо, което мога да направи парламента, да се саморазпусне и да свика Велико народно събрание. За сега не виждам подобни предложения. Явно на политиците това им е изгодно. И на президента сигурно му е изгодно. Той всъщност е част от политиците. И най-изгодно е на Пеевски, който пред очите на всички фалшифицира изборите и от това нищо не последва. Представете си какъв ще е резултата върху следващите избори, ако не успеят да съставят правителство. Представете си какво ще се случи, ако след това, което се случи сега, не последва нищо. Значи, при тези гигантски фалшификации ЦИК дига ръце, районните комисии дигат ръце, политиците дигат ръце, нищо. И ако не последва никаква санкция, еми на другите избори, които могат да дойдат след 4-5 месеца, ми то ще има още по-големи злоупотреби. Те тия там фалшификатори ще кажат, ами какво като ни снимате, гледате, че нищо не следва. ЦИК каза, че нищо не следва, па нека ни снимат. Нали разбирате за какво разрушително въздействие има върху обществото всичко това. Но отново да повторя, казуса не е само български. Виждате какво стана в Молдова. Днеска ще гледаме какво ще стане в Съединените щати. А да припомня, че в Украина дори не се провеждат избори вече. Мандата на Зеленски е изтекал. И въпреки, че 80% от територията на Украина си е под контрола на Украина и могат да се проведат избори. Между другото, Русия проведе избори в окупираната част на Украина. Тя наскоро провеждаше такива местни избори. Ги проведе и там. Въпреки, че и там има бомбардировки от украинска страна, така че това не е причина да не се провеждат избори. Особено в дълбочината, в тила на Украина, там спокойно може да се проведат избори. Но те вече не се провеждат, а Зеленски си управлява направо по силата на собствените си диктаторски военни правомощия. Той формално не е президент вече, ама кой се интересува от това? Така че като нещо не е удобно, понеже недоволството срещу Зеленски в Украина е много голямо и може да бъде брутално наритан, той може да не стигне дори до втори тур. Неговия рейтинг е едноцифрен вече. И затова се страхуват, че ако направят избори с каквито и да било фалшификации, може да не успеят. И може да се получи така завой в украинската политика и затова избори изобщо не се правят. Така че когато избори се правят в Европа, виждате, че се правят както трябва с фалшификации. А ако има риск, те изобщо не се правят като в Украина. Вчера в дискусията
от видеото стана въпрос за това за кого се отнася 1984 година романа. И веднага психодесни такива русофоби изкараха, че той се отнасял за тоталитарните режими в Източна Европа. Всъщност не е така. Този роман се отнася до бъдещето, в каквото Оруел предупреждава, че може да се превърне западното общество. Той така казва. А дори думите му са, как си представяте бъдещето си, човешко лице смачкано под бутуш. Ето това го виждате. В Украина е точно това. Милиони хора се намират в един фактически концентрационен лагер, насила ги мобилизират, те се опитват да бягат, мачкат ги. Това уж в името на демокрацията, както при големия брат в името на общото благо, но всъщност мачкат хората и ги пращат в една безкрайна война. Няма къде да избягат, дори съюзниците ти пречат на хората да бягат, за да се спасят при тях. Ето това е, което описва Оруел, и то не се отнася до нашия социализъм, който, да ви кажа, беше изключително хлабав. Да, имаше някакви глупости от типа нарязане на дълги коси и на къси поли им слагаха печатчета на краката, но това са пълни глупости. Нали, сравнено с това, което става сега в Украина, превръщането на държавата в концлагер и насилственото мобилизиране на хора. И с това, към което върви Америка и Западна Европа, пълно неглижиране на демокрацията и зачитане на изборите само когато изнасят. Така че въпроса кого си е представил Оруел, е представил си това, което става при нас в момента. И да припомня, че Байтошо и Брежнев и там Източния блок не ни вкараха в никаква война, докато са демократите, гледате, ще запалят Трета световна война. Така че Оруел е бил по-скоро пророк, който да предпази собственото си общество, но ако има нещо, което сме научили от историята, то е, че никой не се получава от пророците и от мъдрите хора и обикновено минаваме по глупавия и болезнен път. Това е коментар за днес. Отново ще повторя, шофирайте внимателно. Винаги може да се случи някакво происшествие. Внимавайте, нищо не ви пречи повече да внимавате. Абонирайте се за канала, ако го одобрявате. Тук сега ще се появи едно кръгче. Така го правите по-популярен извън интернет. Може да давате дарения под видеото, има възможности. Как? И най-важното, разбира се, четете книги, защото чрез тях мислите сами, а вашия мозък е единствения, който няма да ви излъже за нищо. Толкова за днес. Пожелавам ви приятен ден!